Какво те спечели Габриела Жекова, че вече трети път провеждаш заедно с нея и си домакин на арт-пленерите Родопски музи? Труден въпрос, определено. Всеки човек има своите слабости. Аз признавам моите. Те са изкуството, любовта, творчеството. Случайно се срещнахме в станцията на БНТ. Не разбирах какво правят, но реших да пробвам и аз. Не останах разочарован, за което и благодаря. 61 пъти да събереш художници, творци от дори не от нашата страна, не е лесно, може би. Но погледнете творчество. Нека да не говорим, да й пожелая все така да твори, да пожелая късмет за напред и дълги години да продължиш така.